Какъв е големия проблем с съдийството, за който споменахте? Отвъд черното тото има ли друг? Първо, са некомпетентни, недоучени, обслужващи интереси, защото за да стигнеш топ съдя да станеш, топ съдя, като кажа, да се виж в Агрова. Mm-hmm. Ако имаш възможности нагоре, някой го бута до там. И ти поемаш отговорности, които отговорности трябва да ги връщаш в бъдеще. Ако ти си кадърен млад съдя, без протекции, няма да станеш. Трябва да се обвържиш с някой и да вървиш нагоре. Тоест не е независимо съдейството, казвам. Не е независимо.